Здравейте хора, в днешното видео аз съм на ново канал, моля подкрепете ме и не ме хейтете, че съм много така слаб, да знам, но тук сега ще играем Doors или не, отсъждявам хора, обърках, няма да играем Doors, играем Rainbow Friends 2. Тя вече е излязла и отиваме да я играем. Много съм слабна тази игра, така че не знам какво ще правя. Ще отивам. Айде, защо не е?